Здравейте! Искам днес да си поговорим за това как говори тялото ни. Дали ние успяваме да чуем посланията на организма си? Знаете ли, понякога то говори, но понякога крещи. И когато сме прекалено ангажирани с всичките неща, които трябва да свършим през деня, ние не се самонаблюдаваме или игнорираме оплакванията си, симптомите, докато не ни тръщнат на легло или докато не вземат такива размери, че това да наруши ежедневния ни ритъм. И сега има много симптоми, които няма да можем за тези 1-2 минути да си кажем, но ако вие си направите труда да наблюдавате организма си, ще видите как в различните дни има различни потребности. В различните дни има по различен начин се чувствате. Днес може да ви се ядат череши, утре да ви се яде лук, в други ден да ви се яде нещо друго. Това е защото нашия организъм е много интелигентно създаден от интелигентен създател. И има много механизми на саморегулация и самоконтрол. Кога обаче тялото е адекватно? Преди време, 1994 година, двама лекари, хомеопати, са решили да потърсят храна, супер храна, защото са установили, че хомеопатията не е толкова ефективна, както е била преди. И са потърсили причината за това. И са разбрали, че това се дължи на клетъчно гладуване. И когато организма ни е гладен на ниво клетка, той не може да реагира дори на екстрите, които му предоставяме. Хомеопатията е екстра, медикаментозното лечение е екстра, физиотерапията е екстра, скенер терапията е екстра, билковите екстракти са екстра. Когато не е нахранен организма ни, когато не е балансиран, той не може да отговори на тази екстра. Затова е важно, първо, най-важно от всички неща, които правим за тялото си, ние да нахраним клетките си. И това го постигаме с суперорганичната храна, кламатски водорасли или органик, алги, както е търговското наименование на продукта на Aquasource, защото, може би ви прави... Знаете ли, кое ми беше на мен най-трудно от начало да приема? Че може една храна или един продукт, аз тогава не можех да разбера, че това е храна, може да влияе еднакво добре и на кръвното, и на съня, и на хормоналния баланс, защото аз съм научена в фармацевтичната индустрия има медикаменти, които са за нещо и против нещо. Те или понижават определена функция, или я повишават. Или понижават кръвното, или го увеличават. Или валят от депресия, или успокояват бензодиазепините. Такова нещо, като да е добре за 1000 неща, такава панацея в фармакологията няма. И аз за това като лекар прихвърлях моя опит и моите знания на продуктите на Aquasource и търсих за нещо, против нещо, висока доза, ниска доза. Минаха години, направих се труда да уча, да прочета, да разбера защо една храна, каквато са кламатските водорасли, може да бъде ефективна в 120 състояния. Защото организма не е интелигентен. Той го има този потенциал. И когато ние му подадем една клетъчна храна, ние ще му помогнем той да си задейства тези механизми на самолечение и самоконтрол. Иначе, аз виждам по пациентите, някои от пациентите ми решават да се вземат продукти. Други решават, че няма да се вземат поради техни си причини. И аз наблюдавам при едните как вървят нещата и при другите как вървят нещата. Дори по време на пандемията видяхме как действат медикаментите на хора, които са с добър имунитет и са се разболяли от COVID и как бързо излезнаха от състоянието, защото не са се тъпкали с антибиотици, нямат тази дисбактериоза, която другите, тази резистентност. И с тази супер храна ние помагахме на организма бързо да реагира дори на медикаментозното лечение, което се налагаше в случаите. А имаше хора с компрометиран имунитет, един антибиотик, втори, трети, пети антибиотик, без ефект. Защото
Няма, той е като един измършавял кон и ние го удряме този организъм. Давай сега, действай, отговаряй на скенер терапията, отговаряй на медикаментозното лечение. Хомеопатия ще заведем сега при най-добрия хомеопат. Но всичко това е екстра за организма. И ако той не е балансиран, той няма да реагира адекватно на нищо от това, което му предоставяте. Така че, нека да положим основата. Нека да започнем с храненето. Нека да си набавяме с хранене в зоната протеини, въглехидрати, мазнини. Те да бъдат в определено съотношение, за да няма възпалителни процеси в организма, за да нямате наднормено тегло. Да, но храната ни е това, което трябва да бъде. Нека пък живите, органичните вещества да си ги набавяме от суперхраните и тогава няма да знаете няма да ви интересува нито графика на вашия личен лекар, няма да знаете на какъв адрес е най-добрият детски пулмолог, няма да знаете и няма да ви трябва да знаете много неща, които са част от кошмарното ежедневие на много хора. Гарантирам ви го, защото с мен се случи така. Защото за тези 23 години, ако бях само аз, да си кажа, внушавам се, израснало го е детето, да, но това са десетки, стотици, хиляди, десетки хиляди хора, които промениха начина си на живот. Как? Победете ми се и ще поговорим повече. Прекрасен ден ви пожелавам!